И сега третият ментален блокаж, който е свързан с фокуса. Този ментален блокаж също е много разпространен и много хора са го развили в себе си, така че е много ценно да определим кои са характеристиките, които се проявяват, дали отговарят на това, което ние виждаме в себе си. И от там нататък да се работи, ако сме открили, че сме засегнати от този блокаж. В този блокаж хората не могат да се фокусират в приоритетните им цели, върху приоритетни задачи. Те непрекъснато губят енергия в много задачи. Те не са мързеливи като хора, защото правят много действия, но са разпиляни, не са насочени в приоритетните цели, непрекъснато се разсейват с второстепенни задачи и често отлагат, не са дисциплинирани, нямат определена спешност за да направят нещата, непрекъснато смятат, че има достатъчно време и продължават да отлагат това, което е необходимо да се направи тук и сега. Винаги си намират нещо, което да изникне като задача в тяхното полезрение, за да могат да отметнат и тази задача. Тоест, те непрекъснато се разпиляват и ако трябва да го нарисуваме, сега ще го покажа. Човекът, който... Ще използвам маркер. Човекът, който е фокализиран и успява да насочи своята енергия, е тук. А този, който непрекъснато прави много неща, стремейки се, разбира се, да отметне всички задачи, които се появяват в неговото ежедневие. Той, разбира се, разполагат и двамата човека с еднакво време и с еднакво количество енергия. Само че този, който се разпилява, той непрекъснато дава в околната среда от своята енергия и време, за да направи действия, които не водят в една посока. Тоест, той прави най-различни хаотични действия, дори и такива, които не са приоритетни в момента, които взимат от неговото време и от неговата енергия. Каква е разликата с човека, който има същото време и същата енергия? Той насочва своята енергия и време в една цел. И по този начин той много по-бързо и по-голям резултат ще достигне, поради факта, че не разпилява своята жизнена енергия, фокус и време. Какво друго прави човека, който е по-целенасочен и не страда от този блокаж? Той използва асиметричният резултат. Какво ще рече това? Че с определен инпут той постига максимум аутпут, т.е. резултат. А този, който е разфокусиран, използва отново асиметричен резултат, само че при него аутпута е по-голям, а инпута, това, което получава, тук е това, което ние даваме, това е което получаваме. Тук даваме по-малко усилие, но получаваме по-голям резултат. Как можем да постигаме, чрез какво по-скоро можем да постигаме този по-голям резултат с по-малко усилие като инпут, като зададено в началото, като внесена енергия от нашите действия в началото. Чрез четирите лоста, които се използват, и сега ще ви ги нарисувам от тази страна. Така, първият
лост той е като пирамида. Първи, втори, трети и четвърти лост. Първия лост, както обикновено е било използвано от праисторията, са хората, при което ще се съгласите, че и самите пирамиди, също така китайската стена е построена с огромно количество хора. Това е един от лостовете, които могат да бъдат използвани, за да можеш да осъществиш по-бързо и по-масивно своите цели. Вторият лост, за да получиш по-добър резултат, по-огромен резултат, това са парите. Например, банките го използват като лост. Също така можем да дадем пример с Уорън Бъфет, с всички богати хора, които управляват на световно ниво икономиката. Третият лост, който може да се използва, това са социалните мрежи. А тук е технологиите. В днешно време социалните мрежи и технологиите се използват все повече. Аз достигам до вас чрез използването на социалните мрежи. Достигам до вас чрез заснемането на едно видео, което аз правя в удобството на моят дом. И достигам до всеки един от вас в удобството на вашият дом и вашето време. Можете да го гледате и да чувате информацията колкото пъти пожелаете и по всяко едно време, когато на вас ви е удобно. Технологиите също могат да се използват. Това са изкуственият интелект, всичките технологии на последното време, които са създадени, за да улесняват човека, да му помагат чрез този лост да достига до все повече хора и да помага на още повече хора. Знаем и в медицината, роботиката, как се извършват вече операции и хората дори използват тези роботи, защото са още по-прецизни в всяка една операция, във всяко едно действие, което бива извършвано. Всичко това ви дава реално представата, че ние можем да използваме тези лостове, за да сме още по-полезни и да достигнем до повече хора и в същото време получиме максимално голям аутпут, което е резултата, търсеният резултат. И защо използваме тези лостове? Защото, разбира се, нашето време е лимитирано. Ако видим в цял свят, всеки един от хората, които разгледаме, всеки един от нас има 24 часа в денонощието и имаме определено количество енергия. Ето защо, използвайки тези лостове, ние можем да мултиплицираме нашето усилие, което влагаме първоначално, за да получим достатъчно ефективност и по-голям резултат накрая. Също така, ние пестим от нашата енергия. Вместо да правим масирани действия и да изтощаваме себе си, ние можем да сме по-фокусирани в нещо конкретно, което да направим, да вложим енергията си, за да го направим чрез фокуса, за да го направим по най-добрият начин и, използвайки лостовете, ние да мултиплицираме това, което няма как да направим в нашето ежедневие с нашите собствени действия. Например, говорейки, правейки, регистрирайки това видео, то остава в пространството, в онлайн пространството. Аз не трябва непрекъснато да го записвам, непрекъснато да повтарям едно и също на всеки един от вас, а всеки един може в удобно за него време да го чуе, без аз да трябва да го повтарям 20, 40, 100 пъти.
Това е един от лостовете, които можем да използваме. А сега искам да ви дам едно упражнение, което можете да използвате, за да направите препрограмиране, ментално препрограмиране, при което да подсилите вашият фокус, вашата способност да избирате тези приоритетни дейности в вашето ежедневие, които да ви отведат до реализирането на резултата на вашата цел, на вашето желание. Сега нека си затворим очите и да си представим вече как всичко сме случили, как сме реализирали нашата цел и да влезем в тази енергия. Бидейки вече там, в края, живейки като човекът, който тази идентичност, която вече е постигнала крайната цел, крайният резултат, нека погледнем назад през какво сме преминали и какви са били нашите стъпки. Не да предполагаме какво да направим днес, за да стигнем до крайният резултат, а напротив, тръгваме от крайният резултат и започваме назад да виждаме какво сме постигнали. Свързваме се с тази наша бъдеща личност, т.е. знаем, че в квантовата реалност всички личности, всичките реалности съществуват тук и сега, така че ние, за да направим този квантов скок и да се свържем с тази идентичност, трябва вече да я приемем вътре в себе си, да се свържем с нея и да усетим тя какво живее през емоцията, която изпитваме в тялото, за да можем чрез нашата интуиция да открием точно тези 6 дейности, да си ги напишем приоритетно в подредени на лист, като започнем от първата, която е най-приоритетна, с нея се започва всеки ден и когато ти свършиш тази задача, свършиш тази дейност, тогава продължаваш с втората. По този начин всеки ден знаеш кои са приоритетните ти 6 дейности и не се разфокусираш, не се разпиляваш, знаеш какво трябва да направиш. Това е твоят план график и действаш по задачите. Така не хабиш от твоята жизнена енергия, много по-ефективен си и твоят фокус не страда. Не отлагаш нещата, а напротив имаш пълна яснота какво трябва да направиш и прилагаш дисциплина, докато ги отметнеш всяка една от задачите, започвайки от най-главната, от приоритетната, от номер 1. Ще се радвам да напишете отдолу в коментар след като сте направили тази визуализация, какви са действията, които сте определили като приоритетни, 6 действия, 6 неща, които трябва да правите всеки ден, за да чрез повторението, чрез фокуса да достигнете до реализирането на вашето желание, на вашата цел. Много ще се радвам на вашата обратна връзка, така че действайте и ще се радвам да знам дали тези видеа ги прилагате на практика, дали това, което ви споделям, ви е полезно, как го усещате, как го имплементирате, защото ние можем да си зададем много намерения, но факта е, че ако не действаме, ако не приложим на практика това, което сме осъзнали, това, което сме научили, няма как да получим резултат, няма как да канализираме нашата енергия към това, което трябва да се случи. Не става само с научаване на нещата, а и през физическото правене, през физическото тяло да свършим нашите задачи. Така най-бързо се заземява тази мисъл, която преминава през нашият ум. Ще се радвам да продължим в следващото видео, където ще се запознаем с следващият ментален блокаж, който е свързан с управляването на времето.